Здравейте на всички, аз съм Илиан, добре дошли в Майнкрафт. Днес скоро ще разгледаме онези цунами. Познавате цунами като реки. Но преди да започваме, не забравяйте да пускате лайк и да се абонирате, защото да не видите какво става. И тъй да започваме. Следващото ще бъде апокалипсис и ни дава сила. Така, сега ще взимам това. Следващото е нека долу. Цунами. Примерно цунами. Да, те са по-големи. Нека да се отрече. Да, следващото ще бъде войц, като лава нещо. Там вътре има лава и цунамите са толкова бързи. Следващото ще бъде бако, но ако аз пускам, то ще ни бъкне, не знам. Не знам какво да им кажа. По-добре ще го видите какво става. Следващото ще бъде Fire Bucket. Добре. Зелен. Изгоряваме. Следващото е Toxic. Там Toxic има чудовища, зомби и диамант има. Не казва се удалече. Следващото е Frozen. Добре. Следващото е Pain Bucket. Pain Bucket е най-опасното нещо и то нямат храна, нямат и така ли. Ще видите какво става. Сега е бял. Да се отреча. Бра. Като цунами. И на последното е Paint Bucket. Paint Bucket е най-опасното и поглъща всичко и унищожава всички. И ще видите какво става. Добре, сега е още по-голямо. И вижте какво става. Но ще го видите в интернет. И това беше всичко, приятели. Ще се видим до утре. Айде, чао.